всеки път, когато излезеш на сцената, ти си различен, с различна облек, така, различна дреха, независимо, че персонажът е един и същ, или поне персонажът ти си спазваш някакво конкретно облекло. Не, нищо не спазвам. Нищо не спазваш. Гледам да ми е интересно и различно, разбира се, е много ясно, че Ам, визията е част от част от твоята идентити като артист и аз не обичам да да съм много предсказуем. Разбираш, че има някакви елементи, които се повтарят, обаче гледам да, гледам да предлагам нови неща, нови елементи. Не, не ми се иска да бъда разпознаваем нито, като, нито визуално, нито музикално. Ти не можеш да избегнеш от това, защото аз не мога да си превърна гласа в нещо съвсем различно, нито нали, фразирането си или начинът по който нали, композирам музика. Но най-малкото, музикално, визуално е най-лесно да бъдеш, да бъдеш, в, да бъдеш различен. Виж в магазин, взимаш нещо и си го славаш на главата и ето. Или си забравяш паруката за някакъв концерт и си само по татуировки. И си излезеш гол. А чисто гол играл ли си? Играл съм, имал съм някакви сцени, Чист... цял спектакъл, не, но съм имал сцени, в които съм гол, например, или, или сега в Inhale with Jesus, понеже yeah, има една стена, в която карам хората, плащам, предлагам високи хонорари на хора от публиката, които да се преструват, че правят секс на сцената, докато пея някаква traveling Само light. Само да, да пъшкат или да се попипват? Не да се преструват, трябва да изглежда тотално Достоверно, че правят секс. Ама, че не искат. Да, да че да се си... лашкат. Не, не си вкарват нищо никъде. Да, Проблемът си физическо. Те нямат време, защото трябва по това време да крещат респект, арт, респект, арт, респект, докато се <laughs> лашкат wow. и сменят позите. Уау. И. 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 И понеже винаги трябва да са дама човека, понякога и четири, нали? Но понякога се случва много рядко, това се случва да не мога да намеря втори човек. Един човек стига ръка и идва на сцената и казва, аз ще ги взема тези, да 250-300 евро, които съм обявил като а, хонорари. а са истински хонорари. Да, за 5 минути да се прави, да се преструват дама човек от публиката, които повечето пъти не се познават. Да се преструват, че правят секс на един малко матраче, което съм изкарал. А, и докато аз пея някаква песен. И понякога, повечето пъти това се случва, и намирам хора да го вършат това нещо. И е супер забавно, защото откажем някакви други артисти конфети, пушък има аз, вия, като за последно около тях. публиката крещи, Абе, бе пълна лудница става. И е много забавно, но понякога не мога да намеря втори човек. И с налага аз с съблека и да, докато пея, да се преструва. Ама и те са така ли? Чисто горе. А, а в това ли докосват ли се тези хора или? Ма как? Те трябва да прескъснат да са в контакт, да сменят позите и да се. А целуват ли се? Блъскат. Еми, могат да се целуват, но те нямат време, защото пак ти казвам, трябва да кръщат, докато се чукат, трябва да кръщат. Респект ар. А виждал ли си така пък да се харесат в тази обстановка някои от хората там и да започнат пък <laughs> наистина да правят малко по-сексуални неща? Не. Те са в такъв стрес. Те са отдадени. И в такъв екшен на... са през цялото човек, време. Това за 1000 евро няма го направя. И за 5000 няма. те хората без пари излизат. Те толкова. <съкък> <А> те ексхибиционисти <съкък> всякакви, да. Не, те виждат как върви шоуто и виждат, че. Брати и сестри, много бързо прекъсване на разговора с Иво Димчев, за да ви напомня, че той достига до вас благодарение на всички тези 167 000 сабскрайбъри и последователи в YouTube. Ако искате да каня все по-амбициозни, все по-велики, все по-интересни, все по-така богати на съдържание гости, наградете ме с един абонамент, с една камбанка, ще ви го върна цялото това нещо с повече качество и с повече количество. Благодаря ви много за подкрепата на този канал. Продължаваме с разговора. Виждат, че това е safe place. Виждат, че това не няма да се изложат. Защото преди това някакви други хора са вършили някакви други неща. Абе, така ги създавам нещо. Така, така се случва спектакъл, че от който дойде за тази стена, вече всички са такива лещи, всеки е готов на всичко, само да бъде част от играта, част от шоуто. И, и много, много пъти е трудно да избереш, защото 5-10 човека искат да излязат на сцената да правят секса, секс нали, на, на това матраче, да се преструват, че правят секс, но понякога се случва само един да иска и тогава аз трябва да вляза като партньор mm -hmm. и да се съблека чисто гол и да се преструвам, че е зеба. И в същото време да пееш пея, да. А той да вика да. респект арт. Да, бе лудница става. Господи боже мой, това чудо ще го играеш в България. Това ще се играе на 17 юни или на 16 юни в Тупо Централа. Задължително да ми припомниш и да ме поканиш. Ако не се така разсеяш нещо. Смисъл, запише запиша човек, това трябва да го видя просто. Има ли още по-радикални моменти от това в представлението? В този спектакъл, който е In Hell with Jesus Top 14, не, това е, мисля, че... Пика. Uh, така най-забавното. Шотчета с кръв ще има ли за посетителите? Nee. Да, не, отдавна съм приключил с, uh, с кръвта, с кръводаряването, кръвопродаването. Сега продавам картини в меч, да кажем. Рисувам картини на стената. Три картини рисувам. Първата е uh, еротична. Uh, как два човека правят секс. Втората е правя си селфи с двама човека от публиката и това селфи го правя на картина. И третата картина е Убито дете от Газа, а, което рисуваме и пощава това време хората им дан два микрофона и те трябва да анализират и да критикуват един, на един микрофон много позитивни критики към рисунката и процеса и спектакъла, а другата много положителни и така всъщност две много крайни потока а, на критика или съпорт, нали, се издиват докато аз правя мъртвото дете от газа и въобще нали, този разговор се отваря на тази тема, която според мен е много важен. Важен е по принцип даже точно на там исках и да завия и да те попитам как си в пространството относно политически теми. Наясно ли си, следиш ли, вълнува ли те новините? Ето и да не следиш, те като отвориш фида, нали, като виж всичко, което се случва и всички трагедии, няма как да. да не почувстваш нещо или да. Това, което най-много чувстваше безпомощно в повечето случаи, защото нищо не можеш да направиш. Но ние, като артисти, според мен сме длъжни да артикулираме тези теми по някакъв начин. Дали с тежката артилерия, дали супер, ще посветиш цял спектакъл на това нещо, или това ще бъде една от темите ам, на разговор. Според мен е важно. Пристрастен ли си за нещата тук, в нашата България? държава, да. Дали И... съм против хомофобите? <рък> не, не, пристрастен ли си, т.е. вълнуваш ли се? Ами, Ангажиран ли си? се. Съм пристрастен съм обаче. М политически. М много мразя да се чувствам безпомощен, че нищо не можеш да направиш, нищо не можеш да промениш. Затова и гледам да, се, да не взимам отношение, защото знам, че нищо не зависи дори от хората, които имат добри намерения. Много пъти. И, а, и политическата игра е някаква игра на, на много зависими хора, на хора, марионетки. Всичко, нали, което се случва, се случва на заден план. Истинската, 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 истинските решения се взимат много, много на заден план от това, което ние въобще сме способни да асимилираме, да видим или да проследим. И затова винаги всякакви политически игри и, и спектакли сами по-скоро някакъв лош театър, отколкото нещо. Нали не си чувал израз, че политиката е шоу, бизнес за грозни? Много е добро. Не знам, но бездарен и грозен театър в повечето случаи, особено в, в, в България, за България. Затова гледам да не, да не ги следя, кой знае колко много. И да не съм и зависим от това. Е, ти не си, това е Много лесно може да, да станеш зависим.